Здравейте и добре дошли! Днес ще ви представим един страхотен 4-стаен апартамент в квартал Карпузица с площ от 113 квадратни метра. Нека го разгледаме заедно. Всекидневната и кухнята са с общ размер от 26 квадратни метра, отопляват се на климатик, имате балкон със страхотна гледка към Витоша, а и дивана е адски удобен. Кухнята е изработена по поръчка и е оборудвана с абсолютно всичко нужно за едно домакинство, включително електроуреди като миялна машина, микровълнова печка, пералня плюс сушилня. Какво там ми сочи? Като миялна машина, микровълнова печка, пералня плюс сушилня, но за жалост не е и кафе машината. Не, ще трябва да си я търсите отделно. Сега ще ви представим и останалата част от апартамента, а именно тоалетната за гости. Основната баня. Основната спалня, която също се разполага с балкон с гледка към Витоша. И насам, надолу по коридора, са двете детски стаи.